Народният представител Йордан Апостолов е в студиото на медийна група Добруджа, госпожи и господа. Той е депутат от НФСБ в 44-тото Народно събрание и кандидат за народен представител за 45-тото Народно събрание. Здравейте, господин Апостолов. Здравейте на слушателите на радио Добруджа. Да, това, което казахте, е така. Започваме. Към този момент. Започваме една нелека кампания в COVID ситуация. Вие сте кандидат вече на патриотична коалиция Воля на ФСБ, втори в листата за Добрички избирателен район и първи в листата за Силистра. Влизате спокойни в тази кампания, доколкото разбирам от вас самия, защото има на какво да стъпите. Така е. Коя е тази сигурност, която имате като начало на кампанията? Сигурността идва от това, което сме свършили през този мандат. Сигурността идва от това, че не сме влезли в никакви схеми. И двете формации, и Воля, и НФСБ. Воля като такива стоящи извън управлението, а ние като такива, които сме носили отговорността и несгодите на управлението. Защото много добре е известно, че всяка една партия малка, която е подкрепила управление, тя винаги излиза с загуба. За сметка на голямата такава, която си приписва всичко добро, свършено от нейно име за своя сметка, а всичко, което не е станало или се е провалило, отива в минус на кантара на малката партия. Това беше и сега така, защото това е постулат, който от много години си е такъв. Чух лидерът ви, Валери Симеонов, да казва: правим това, което другите обещават. Кое от направеното през тези 4 години изтъквате пред аудиторията, пред вашите съмишленици, пред вашите близки, ако щете? Знаете, че на първо място основната лайтмотива, основната тема беха пенсиите. В първите 2 години от мандата има достатъчно доказателства в национален ефир, в медии, как бивши финансови министри, бивши министри на икономиката се изказваха, че това е просто невъзможно и това е предизборен фалш. Говорите за 300 лева за 300 лева пенсия. Наистина беше ясно, че в 2017 година, през първата година, това не може да се случи, но тук трябва да отворим една скоба, че това можеше да се случи още в 2016. Не знам доколко е запозната аудиторията, но бюджета за 2017 година, който е гласуван в ноември 2016, т.е. много преди датата на обявяване на избори 2017 година, имало предложение на НФСБ за 300 лева пенсия, което е било подкрепено и в бюджетна комисия от ГЕРБ, и от БСП, и на първо гласуване е минало на бюджета, и когато идва в ред на второ гласуване в зала, по нареждане на госпожа Нинова, над 40 от депутатите на БСП напускат. Не са стигнали само 16 гласа. Така, но говорим за бъдещето, за едно отвояване на пенсията. Как може да се постигне? За да говорим за бъдещето, ето стъпили сме на тази основа. Борбата продължи. 2018 година не можахме да се разберем. За 2020 бюджет, 2021, това стана факт вече. Плюс 50 лева добавка, които борбата от тук нататък ще бъде още тази година да станат постоянни, да ни бъдат само по време на епидемията. Отделно от това имаме още по 11 лева за храна, които сега ще се раздават еднократно през месец април. И отделно, естествено, увеличение по швейцарското правило от 1 юни. Така че, ако всичко е наред, бихме могли да заформим още тази година 380-390 лева пенсия в края на 2021 година. И до края на мандата? До края на мандата целта е това да стане 500 лева, като това е абсолютно хоризонт, който може да бъде достигнат в края на мандата, и то по съвсем елементарен начин, защото само чрез швейцарското правило ние стигаме до над 450.
Така че за тези 4 години това е абсолютно изпълнимо условие. Какво постигнахте във връзка с монополите, борбата с монополите и картелите и какво мислите да надграждате в тази посока? Там бяха водени много тежки битки. Нека да напомним на вашите слушатели, че единственото вето от всички 14, които са наложени от държавния глава, минало вето, това е за закона за приватизацията и това вето е минало по настояване и с нашите гласове. И то касаеше парите, които Домощиев и Пеевски трябваше да платят като неустойки за приватизационните сделки на БМФ и на Бояна Филм. Става въпрос за около 157 милиона лева, които бяха така минати тихичко да им бъдат опростени и по наше искане беше наложено вето и това вето мина и съответно едрия бизнес си плати тези неустойки по приватизационните договори. Така че доказали сме, че можем да водим тази битка с монополите. От страна на колегите на Воля се вижда, че резултатите им в 2017 година са обосновани на това, че са обещали евтини горива и всички експерти са твърдяли, че веднага след изборите горивата по техните обекти ще бъдат върнати на пазарните стойности. Ето, вижда се, че 4 години това са най-ниските стойности и се доказва, че обектите могат да се издържат и от това могат да се правят печалби. Значи, представете се, щом при тези цени и равнища могат да се направят печалби, представете се другите вериги при тях с тези наценки, които имат, какво правят? Като заговорихте за вашите партньори от Воля, те предлагат нещо много примамливо и вие със сигурност сте се съгласили, що ме залегнало в програмата ви. Безплатни лекарства за деца и възрастни. До 18 години и над 65 години. Възможно ли е това, господин Апостолов? Това е 100% възможно. Лично аз съм се убедил, след като съм гледал 4 години бюджета на касата. Бюджета на касата и здравно осигуряване всяка година се вдига на исторически принцип, без да има абсолютно никаква обосновка защо се прави и как ще бъдат разходвани тези над 5 милиарда, които са за 2021 година. И тези пари са смешни, които са за тези лекарства, които следва да бъдат отделени на фона на този 5 милиарден бюджет. Да, но ние знаем, че безплатен обяд няма. Напротив, нека да кажем на вашите слушатели, че няма европейска държава, в която да няма безплатни лекарства за деца и възрастни под една или друга форма. В някои страни са до деца до 3 години, в някои страни са деца до 7 години, някъде са за пенсионери за точно определени кръгови видове лекарства за типични заболявания спрямо населението или група, която е на 1000 човека, колко заболели има. Така че ние сме единствените в Европейския съюз, които нямат такава система. И не е редно, щом другите европейски държави имат, при нас да няма и да не можем да я постигнем. Просто всичко е въпрос на организация на тези средства. Защото тази бездънна яма, която се я виждаме как потъват парите, ние колкото и да наливаме в тази система, тя все ще вземе толкова пари, колкото и налеем. И никога няма да стигат. Говорите ли както при пенсиите за период? Какъв период може да стане това, да се случи това? По принцип, изискването на коалицията, тази коалиция, която представлявам в момента, като кандидат за народен представител, е, че можем да влеем в коалиционно управление единствено и само при изпълнение на минимум от 3 от тези условия, които са заложени в програмата. И от това, повярвайте ме, няма да отстъпим и за това мога да кажа, че бяха толкова дълги преговорите през 2017 година, ако се спомнят слушателите, колко бавно се сформира кабинет. Повече от 40 дни трябваше да бъде сформиран, защото това бяха преговори по програми. И когато тези преговори, точки от програмите бяха одобрени, беше подписано коалиционното споразумение, тогава се появи на бял свят правителство. Така ще бъде и сега.
Господин Апостолов, за нашата аудитория не е чуждо това, че вие дойдохте в политиката от бизнеса. Вероятно, след като завърши политическата ви кариера, пак ще се върнете в един успешен бизнес, който развивате в нашата област. Но това, което може би им е обегнало, че в същото време и подпомагате бизнеса, чуждия бизнес, така да кажа. Как ще се развие коалицията ви в тази посока и за какво говорим, като какво подпомагане на бизнеса? Значи, първо трябва да кажем, че ние влязахме в много тежки битки за подпомагане на малкия и среден бизнес, които ни струваха много нерви, отнесохме много плюене, отнесохме незаслужени обиди, но в крайна сметка хората, на които сме помогнали, за мен е удовлетворение, че миналата седмица всички представители на този бизнес минаха през централата на Раковска 134 и казаха: да, вие доказахте, че може да водите битки в името на нас. И това са елементарни примери. Това е защита на малките търговци на горива, които чрез закона за нефта и нефтопродуктите бяха с едни гаранции от по 3 по 5 милиона лева, които те нямаше как да изпълнят. Плод и мляко програма, където само двама доставчика искаха да се намърдат, да го кажем така, за доставка на училища и детски градини. Отделно от това имаме доста добри постижения във връзка, влизаме вече в моята област. Закона за арендата водих една изключително тежка битка за защита на интересите на дребните собственици, която в момента госпожа Манолова си приписва изцяло като нейна, а ние я водихме с нея ръка за ръка, защото тя няма право на законодателна инициатива и всички текстове, които са в Закона за арендата за защита и преустановяване, възможността за сключване на фалшиви договори, са текстове, които аз съм внасял в комисия и съм защитавал. Тук е мястото ми се да напомним, че сте заместник-председател на парламентарната комисия по земеделие, което съвсем не е маловажно за област като Добричка. Да, и там на всяко заседание аз съм водил своята битка. Последната беше за промените в закона за водите, където успяхме да осигурим на всички земеделци достъп до лесна процедура при направа на сондажи за поливане във връзка с това, което се случи миналата година. Но битките, казах, които сме водили, са ни отнели голяма енергия и част от времето да убеждаваме опозицията, която аз не намирам, че в този парламент се държеше адекватно, за да може да бъдат прокарани тези за защита на бизнеса и на хората.